Семинарът на таланта на тема скаутинг и видеоанализ в Столичен хотел започна официално. Събитието бе посетено от хора на Левски, ЦСК, София, БРОЕ, Локомотив, Пловдив, ЕТАР, Арда, Локомотив, София и други представители на родни отбори, които ще слушат лекциите на представителите на тима от серия А. Лектори ще бъдат Роберто Марта, Лорис Маргото и Лука Силвани, които имат дългогодишен опит от подобни семинари в Италия и чужбина. Семинарът завършва с тест-анализ на футболен матч, като тези участници, които го вземат успешно, ще получат официален сертификат за преминато обучение към клуба.